Здравейте на всички World of Tanks фенове, аз съм Гризо и днес имам за вас американския Tier 9 тежък танк M103. Той е в технологичната линия на американците, точно след T-32 и преди T-110-T5. Това е единствената линия тежки танкове на американците. Казвам това във връзка с това, че руснаците първо имат две, нали, линии тежки танкове, американците имат само една. И тя мина през M103, който всъщност на негово място е бил едно време е бил T-34, доколкото знам, в смисъл преди някакво време е бил T-34. Вече са го прехвърлили на Tier-8 като премиум танк и са сложили M103. M103 е супер странен танк като цяло. Аз ще кажа за технологичното му развитие, значи мисля, че нямаше нужда от веригите, за да си сложите всички други неща. 57.5, да, нямате никакъв смисъл да си амоквате веригите, но ви препоръчвам да си запазите 25 000 free experience за първото уръдие, защото вие реално ще стартирате с уръдието на T-32, което в Tier 8 е слабо, а в Tier 9 просто не мога ви кажа какво е, отвратително е просто. Ако можете си запазете experience и си го отключете, реално то ви е невероятен апгрейд. Някои хора ми препоръчваха, виждах в интернет някакви препоръки, да не се отключва последното уръдие или само да отключите купола без последното уръдие, даже някакви купола знам че не са си отключвали. Т.е. директно двигателя и към T-110-T5. Но аз предпочетах да си отключа това уръдие, защото това е 120 мм, което е M58 всъщност. Значи то е прави този танк изключителен. В смисъл, уръдието е нещо, което прави M103 прекрасен Tier 9 танк. Невероятен rate of fire, много висок damage per minute. Относително точен, с, да кажем, окей, aiming time. 269 penetration, 400 damage, което аз като човек, който кара средни танкове, в смисъл предпочитам средните танкове като цяло, това ми се струва страшно, но предполагам, че не е чак толкова много, в смисъл в сравнение с S75, който всъщност може да се приеме, че е най-добрият Tier 9, нали, смисъл, като броня и като всичко. Но и M103 има доста добри качества, които не бива да бъдат пренебрегнати. Съответно, казах ви уръдието, след това, ако имате желание, аз имах желание да го отключа, защото знаех, че този танк ще е супер добър, 60 000 експириенс не са малко. И това уръдие няма да ви е зле, обаче в смисъл по-малко penetration и по-бавно презарежда, да кажем, по-нисък rate of fire, там damage per minute пада, по-неточно, много голям aiming time, както решите. Но според мен е по-добре да го отключите, защото ще ви е много по-лесно да отидете към T110. След това, мисля, че радиото е, да, уникално. В смисъл, ако имате T71 като мен, ще имате радиото, но ако нямате, просто ще трябва да си го отключите. Защото това Tier 6 радио е много ниско, 610 сигнал рейндж. Смисъл, ще попадате в мачове, които хората ще имат добро радио, но все пак и вие трябва да имате. Съответно, двигателя, веригите най-накрая T110-T5. Така. Мислите ми се в гаража, 1850 хитпоинта, мога примерно да го... Аз ще кажем, казах, че е най-добрият SMC5 има 1820, обаче това е с неапгрейднатия купол, значи той е с 1900, да речем, нещо такова. Средата, да кажем, 50 хитпоинта не решават нищо. 58,8 тона, аз движим от 860 конски сили, само да ви отделим, не, няма го отношението, няма значение, значи изключително мобилен е M103, доста бърз за Tier 9 танк, не е толкова бърз колкото AS8, но е доста мобилен и може да покривате голяма дистанция за относително кратко време, да пренасяте това невероятно уръдие на различни части от битката. 34 speed limit ще го стигате по равното, 28 traverse с 32 turret traverse ви дава общо 60, което не мога да кажа, че е много. Трудно ме съркълват по-бавните медиуми, в смисъл тайпа не може да ме съркълне, но за сметка на това батчата без проблеми ме съркълва.
Т-54 ме съркава, не мога да кажа, че в смисъл съм оставал много при такива ситуации. В смисъл, защото ако видите, че някой трябва да се съркава, нали, се приготвяте за това и е малко по-трудно. А идваме до бронята, което е най-лоша част на този танк. 203 мм отпред, 51-38, както виждате, 200 отпред, 51 отстрани. Просто хартиено, буквално хартиено. Търета също няма добър армър, 127 отпред, 127 отстрани, но 51 отзад. Значи като погледнете отпред танка, аз сега така ще го погледна, нали, все едно ще съм в уръдието. Така, ето това е с 203 мм и е доста добре слобното, смисъл бансато тук много, много неща, защото е под много, много голям ъгъл. Lower plate за сметка на това е доста уязвим, защото е доста висок, както виждате до половината почти на шасито е lower plate, което много често го пробиват. Другите места, по принцип, да, 127 мм за разлика от Т-32, тук имаше 298 мм, някакви цивицивит, това има само 127 мм броя, но не се включва този гън мантлета, който ето тук, който дава още някакви... Той се явява като Space Armor, в смисъл, ако ви шибнат тук, няма да ви пробият тук, тук, тук и тук, но като ви целят е тук в тази долната част, просто ще ви разсипват е тук. Някои танкове с повече пенетрейшн могат да ви пробият точно е тук над мантлета, което е проблем. Купучето също е лесно пробиваемо. Въобще този танк не е много препоръчителен за Hell Down, но е много добре, слопното е тази част е тук насам. Много добре са слопнати и двете, което баунса снаряд. Не мога да кажа, че не баунсат, но не е като с Т-32, където поставят си купо и могат да баунсат и Tier 10. Не, тук не могат да баунсат Tier 10 от този купо. Освен ако не ви отшимат в матлета, нали, който е доста дебел. Така, 390 view range, имате 370 с предишния купол. Значи да, в смисъл, отключете купола. Както си решително, аз лично препоръчвам да си отключите, защото хем ще ви е забавно, хем ще ви е много по-лесно. 745, да, това го казах вече. Така, идваме до крюто. Крюто, за разлика от Т-32 и Т-29, е само от 5 човека, не от 6 вече. И съответно билда за тежките танкове го препоръчвам следния. Развивате репер до 100%, на всички репер на командира Six Sense. Аз така развивам. Всички репер на командира Six Sense. Когато стигне 120% някакъв, в смисъл 100% първото абилити и второто абилити на 20%, мога да прехвърлите първото абилити само на Brothers in Arms. И продължавате да развивате второто. Пак репер. Пак репер, пак репер, пак репер. Аз лично направих следното. Развих първото на репер, изчаках второто да стига на 100%. Съм очаквал да стига на 100 и след това на 20%. На 100% и след това си прехвърлих, защото началото ще е много мъчно. В смисъл, свикнали сте много бързо да си поправите веригата и изнъж бум, не мога да си оправите бързо и умирате по тази причина. И заради това, така искам да ви кажа, че като са на 97, 96 и там някакви други проценти, доста добре. Иначе отстрани мога да кажа от... Чакайте сега да погледна така танка. Да, ето от тази страна е Аморака, е тук долу. Колко че съм Аморак влиз този танк, не мога да ги опиша. Мисля, хартияна е бронята, но трябва да свикнете с това. Като цяло трябва да играете покрай него, така да се каже, и да... Възможно да криете lower plate-а, да покажете само upper plate-а и да unload-ате непрестанно това уръдие в лошите. Просто непрестанно. Това уръдие е невероятно и трябва да се възползвате от него. За equipment-и съм сложил... Аз съм сложил gun rammer, vertical stabilizer и VDV ventilation. Много хора предпочитат gun laying drive. Даже съм виждал билдове с coded optics. Това не го разбирам с coded optics. Да, дава view range, обаче... Често казвам, предпочитам да имам Vertical Stabilizer. Защо? Защото Vertical Stabilizer ви намалява aiming circle-а и вие много често ще се движите и ще спирате и бързо трябва да се прицелите. Или другото, което е, примерно, някой тръгва да ви съркава и ви обикали и вие се движите, нали, трябва да ви е по-малко, да имате по-голяма шанс да го целите. Много хора също така пренебрегват вентилейшна, казват, че няма особен импакт върху танка. Но с вентилейшн и Brothers in Arms крюто ви става на 110%. Това ви повишава всичко на танка. Няма нещо, което да не ви повишава. Така че
По-добре сложите вентилейшн, отколкото сложите coated optics, честно казано, според мен. И gun rammer, разбира се, за да повишите damage per minute, това просто не може да си позволите да не го сложите. И така, хубаво, айде сега ще пусна геймплея и там малко повече. А да, всъщност, аз слова съм някакви тук с наряди два салата, няма да имате нужда, ако знаете къде стреляте там, което е. Ами добре, айде сега ще ви пусна геймплея и там ще ви разкажа повече. Здравейте на всички World of Tanks фенове, аз съм Гризо и днеска имам един реплей за вас. Това е с американския Tier 9 M103, картата е Abbey, Tier 9 битка, по 3 Tier 9 от всяка страна, Tier 6 артилери, по един скаут, стандартно да кажем. С мобилността, която има M103, извинявайте, на картата предпочитам да минавам по този път. По принцип тук е... Мисля, който спечели тази част на карта има по-голям шанс да победи, отколкото той, който спечели долната част. Защото някакси тук с тази част на карта може да покриете и средата, може да се върнете към базата, да имате директен поглед към базата. Една тази позиция, на която съм аз спрямо, имам директен поглед към базата. Ако някой я превзима и някой друг го скаут, аз мога да го убия. То от другата страна нямате шанс. Мисля, там сте загайбили сте си и не мога да мръднете от там, защото няма на къде. И сега няма много помощ. Сега ще трябва да се използвам от високия DPM на уръдието ми. А между другото да кажа, това е последната игра, която съм направил с 7103. Аз съм ми казал и преди, че последните игри с танковете имам някакъв навик да правя относително добри игри. Съответно, по този път аз съм с един Tier 8. Съжалено, от цяло моя стройката. Tier 8 е китайския Tier 8, T110. Защо сега всеки път за китайските, които са цифрички, казвам те преди това? Съм свикнал. Китайския е просто 110. Съответно, стройката връщаше назад, най-вероятно нямаше никаква подкрепа. 390 от мене, заповядай. Тази стройката с много слаб хул, смисъл с много слабо шаси, убивам го почти сам. В смисъл, как да вижда уредито, презрежда адски бързо и ми позволява да имам висок дип. Имам хул, там какво се случва? Тия са ни заобиколили мръсниците. Отида директно към базата. Се опитам да скъсна веригата на Т-32-то и едновременно да му направя дейнич. Мисля, че го успях и той се поправи. Много тъжно. Някак се опитва тук да ни... псува, че сме ги изпуснали. Всъщност не съм ги изпуснал, те просто не дойдох по моя път. И сега те тръгват към базата, което е... радар неприятно, на какво правим. Тук изваждам късмет, че правя малко повече демидж, колкото трябва, в принцип. За щастие Гъва Пантера не ме оцелваше, тук ме беше оцелил, ще ми вземе поне 1000, в смисъл. As usual, с 100 танк, като шив на артилерията, особено Tier 6, ти взимах 1200, нещо такова. За щастие моите почти се оправят с Т-54, да, оправят с Т-54, това е страховно. Водният един танк има две артилерии, което е неприятно. При добро използване на артилериите могат да ни... Тук един сники шот вкарах на прототайп. Винаги когато могат да вкарате някакви стрели, защото в последствие могат да се окажат важни. Особено на танк като прототайпа предпочитам да го убия с 3 стрела, отколкото да... съответно да не съм му направил никакъв демидж. И за съжаление той си скрива преди да успея да го убия. Стройката мисля, че стрелуваше да се спуска или си биеше с 110-ката. Не съм 100% сигурен, няма значение. Важното е, че вече ниво 3 танка, от които 2 Tier 9 имат тайп, който е за супер много. Въобще, мисля, нещата не изглеждат особено добре за нас. Не успявам да вкарам сники шот на АЕС-тройката. Знам, че през нашия 110 ще се оправя. Ето тук падна едно дърво, което значи, че
прототайпа идва. За мое така, щастие, да кажем, той беше, гледаше в това и не успя да му оцели преди да го рамна. Той гледаше в ловето. Сега се надяваме, че артилерите няма шибнат и шибнем, за съжаление. Все пак сега ме чакаше. Тек 59-ката, не знам как точно се беше оказала там, не съм 100% сигурен. Но се надявам ловето да го забави малко. Аз ще се опитам да покрия... ще опитам да покрия тази част, от която влизат E50 и IS-8, защото наистина е много проблем на това. 110 просто ги разсипваше. E50-ката беше на един и страхотен. Страхотно просто за мен. Съответно, върнах се, бях пуснал напред, върнах се в базата, защото мобилността на танка ми позволява, върнах се в базата, запазих базата, благодарение на 110 и на ловето в някаква степен. И този WZ доста помогна. Нашия супер пършинг беше в тяхната база, което беше доста добре за нас. А сега WZ-а ще ми скаутне. И аз съм почти пълна кръв, в смисъл, тази игра няма как да се изпусне вече, защото те имат, мисля, да, те имат две артилерии, но техните танкове не са в позиция, в която имат преимущество, ако ме разбирате. В смисъл, те си пред базата и артилериите просто нямат особен, не са особено ефективни, така да го кажем. Мисля, че WZ-132 не беше апгрейдът, все пак ще да ми скаутне добре, аз му показа къде да скаутне. Аз ще изчакам тук малко да видя дали ще му вкарам някакви изстрели. Ето на Tiger 5 му вкарах невероятен изстрел. GW Panther е спотнат, той ми е на един изстрел, тъй като аз правя по 400 средно. За съжаление се скри, не, да, добре, GG за него. Сега S50 имаше шанс да му дари, обаче не са в позиция, в която имат възможност да го правят. Взех си топгъра, както ми беше последната игра с този танк, и си взех топгън, което е супер, направил съм 4000 демидж. С това оръжие не е чак толкова трудно и наистина много добър камбек от цялата работа, защото аз ако бях пушнал напред, щяхме да загубим със сигурност, а така по този начин успях да се върни да спаса базата. А този беше AFK. Много тъпо, си AFK като цяло. Да си, мисля да си оставиш играта включена, окей, но да си пуснеш, да влезеш в битка и да си оставиш и да си станеш в компютъра, просто е тъпо. И така, сега ще пуснем плетата. Така, само ги извадя първия. Персио 8000, кредита, 1680 experience. Топ гъна съм си взел, демиджа съм още двама освен това. Направил съм 4400 демидж почти, разбира се, имам най-много експириенс от моя отбор, въпреки че WZ има доста. Въобще, все като цяло трима сме играли, другите са блеяли горе-долу. Както казах вече, да, 43 000 и т.е. 43 300, и както виждате, без премиум почти печеля пари. Много често с 9 танковете ще губите пари, но трябва да свикнете с това. И така, гледайте, събскрайбайте, коментирайте, оценявайте, това казах, да, споделяйте с приятели и до скоро!